Здравейте! Вие сте с третия епизод на България търси талант и с телевизионното предаване PMTV. Аз съм Христо и съм участник номер 3. Участник номер 2 е Стефан, който го гледахте вчера, дето имаше таланта да си слага царевичен снег колкото може в устата си, е дисквалифициран, защото никой не коментира да продължава или не. За съжаление, той е дисквалифициран. Заради това аз съм номер 3 участник и сега ще ви изпея на Криско Идеал Петров. Дано да ви хареса. Бейбе. Декстър on the beat. Идеал Петрович. Криско Бейбе. Директно оттам, където. Хай. Секс бурен. Стрес нулев. Бит е шумен. Държи ма буден. Как се чувствам? Идеал Петров. Идеал Петров. Идеал Петров. Идеал Петров. Секс бурен. Стрес нулев. Бит е шумен. Държи ма буден. Как се чувствам? Идеал Петров. Идеал Петров. Идеал Петров. Идеал Петров. Кучето ма хапе. Пода ми са мърда. Да фана ще пропадне. Гачето превърта. Зимата по шопски. Лятото сме морски. В топа на купона. Шампиона на народа, бейб. Гачето ми барби. Чади като Марли. Само иска парти. Автори по 2 дни. Всичко да похарчи. До последно танци. Соки с непознати. Дай ги, дай ги, дай ги. И стимуланти. Носи тя по чанти. Вика дай бутилка. Имаме ли билка? Ще ма побърка. Виша мале. Само да ми падне. Секс докът прибадне. Секс бурен. Стрес нулев. Бит е шумен. Държи ма буден. Как се чувствам? Идеал Петров. Идеал Петров. Идеал Петров. Идеал Петров. Секс бурен. Стрес нулев. Бит е шумен. Държи ма буден. Как се чувствам? Идеал Петров. Идеал Петров. Идеал Петров. Идеал Петров. С мене хремани, подозрителни, само наши. Крайно нагли, чуптараши, слага в чаши. Прави, само каши, лъже-маже. Боже пази, от мене танц. Дами ганят, дами палят. Дами да посягат, дами лягат. Искам ги на купчина, много превъзбудени. Кокани, фукани, много щупени. Как да ги билева, мами има схема. С мен едва афера, търтия на афера. Купето пантера, джамове карера. Не мога се събера. Да се намера, в Панамера. Идва да ме цунка, много секси шунка. Кръче под маса пуска, виша мале. Само да ми падне, секс докът си тръгне. Секс бурен, стрес нулев. Бит е шумен, държи ма буден. Как се чувствам? Идеал Петров. Идеал Петров. Идеал Петров. Идеал Петров. Секс бурен, стрес нулев. Бит е шумен, държи ма буден. Как се чувствам? Идеал Петров. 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 Идеал. Идеал Петров. Идеал Петров. Идеал Петров. Идеал Петров. Секс бурен, стрес нулев. Бит е шумен, държи ма буден. Как се чувствам? Идеал Петров. Идеал Петров. Идеал Петров. Идеал Петров. Секс бурен, стрес нулев. Бит е шумен, държи ма буден. Как се чувствам? Идеал Петров. Идеал Петров. Идеал Петров. Идеал Петров. Благодаря ви, че ме гледате и благодаря за подкрепата. Ако искате да продължа на финала, т.е. след 2 епизода, ако искате да продължавам на финала, коментирайте с да. Ако не искате, коментирайте с не. Долу в описанието може да намерите линк на страницата на Facebook, която да харесате и да се забавлявате.
И също, ако ви е харесало видеото, може да дадете палец нагоре, ако не, палец надолу. Благодаря ви, че ме гледахте. Довиждане от Христо и до четвъртия епизод, който ще пеят опасно близки. Чао от мен!